следващият автомобил с номер 111 вече е в зоната на старта. Това е Мартин Сорилов, АСК Стари Столици. Прави едно участие тук за АСК Проспит с Subaru Impreza, с която сега го виждам. HC1 е този автомобил. Точно тези италиански автомобили. При него е, за да го виждаме по-често в участие, представяне в автомобилни състезания. Тази легендарна кола е направила много за световното развитие на спорта. Сега в ръцете на Даниел Живков, една подготвена от него Lancia Delta Integrale. Много мощни автомобили, изключително майсторство се иска от пилотите да ги управляват. Само ще ви кажа, че когато Любен Манолов спечели шампионство да покрие рали сезона тази година, Петко Манолов е следващият, който ще бъде поканен в зоната на старта всеки момент. Петко Манолов с Subaru Impreza Double R-Hit вече подготвена именно от екипа на ProSpeed за резултатите, които записват. И това е важно, но не е изключително добре подготвени автомобили. Така, Георги Василев сега е шампионската си титла в ралите за тази година. За съжаление, по-скромен бюджет за пилота на... Сподели пилота на Art Racing, че наистина му е трудно още да се чувства комфортно за вола на този автомобил. И така, имаме вече времена от второто. Даниел Живков сега трябва да потегли. Дани Живков с номер 118 за Lancia Delta Integrale. Наричани Делтона, тези автомобили бяха любими на милиони фенове по света също. Сега е по трасето, Петко Манолов очаква да бъде поканен всеки момент. Аз искам да използвам случая да направя едно съобщение до колегите журналисти, че веднага след финала на трети мач, когато автомобилите на пилотите бъдат доведени сега е секретарията на той е направо отново да припомня. Подобрил се времето една 56.03, една 56.03 е и Петко Манолов изключително време. Една 56.03
метровото състезателно трасе ще се отправят четиримата от мотоциклетния спорт и това обаче трябва колоната от от любимец Венци Василев от Димитровград. Пато Билев. 600 кубикови мотоциклети за Кристо Хонда, за Венци Кавазаки, за Мартин Куки, Хонда кара и Пато Билев от Велико Търново. Специално за хората, които сте имали възможност да ги загледат, са установили